Моля ви, слушайте! Ще тръгнем от тук в посока към Народното събрание, мирно и тихо, където се каже да се спре, ще се спре на съответната черта. Една депутация ще внесе подписите, след което всички се разотидат мирно и тихо. Разбрахме се, нали? Сега. Това е Кардашев. Кардашев беше. Важен е факта на самото шествие. Това е на празно да отивам и трябва да се свърши работа. А Кардашев къде? Още работа. Пак можем да се остане, за просто да има време хората да се подредят. Колко е часа аз? 4:30. Има още половин час. Има още половин час, спокойно. Добре, тогава мое напред. Сега, бабете, ето такава. Ей, там е, фактически като разпънахме много дълго, тъй като аз съм селен альтернатива, ти ще отидеш в центъра, него зад него, ще вървиш. Не, става въпрос, че хората да могат да ни хванат движението отзад. Ще се издърпаме малко по-назад, да дойде. Няма смисъл, то ще се отвори пътека. Сега те са там сега. Даже може да отворим сега пътека. А вижте какво, колоната ни трябва да бъде така разлата страни, не знам да кажем колко метра, така да вземем, но всичко да бъде, според мен, да има дисциплина, да има ред. Информация от София прес, повестника, но с прибавките, че първо, че ще ми шести за национална позиция. Това е едната прибавка. И другата прибавка е, че не е включен въпроса за места. И това е пуснато на всички чужди агенти, че не разчитам това. Как не ти разбрах? Не, работа е такава. 4:45 ни е пускат официално, нали, всички това се затварят и към 5 часа тук ще мине петицията. От тук ще мине, ще излезе отпред. Всичко от това, нали, се займа, запълва и след това гледа Народно събрание, спира се там на една определена черта. Мовинато тия са пиячи. Пиячи. Те ги събрах въде и не дадох им червени пропуски. Сега, трябва най-важното да няма провокации никакви. Никакви провокации. Самият факт на шестието е важен. И тук това лъзвам ден го бяха един, нали? Не, аз съм дешъл. 26 октомври, въздух. Трите думи, че това е хубаво. Той пак ще послужи. Аз не съм казал да го прибрахме. Обаче не сега да го издиваме. Сега имаме определена оговорка, която трябва да изпазим. Цветан Кардашев ще прочете петицията, която отправяме към Народното събрание. До Народното събрание! Петиция! Ние, долоподписаните от Сдружението за екологична защита на населението, Екогласност и граждани на Народна република България, се обръщаме към вас, народни представители, да спрете изпълнението на двата проекта. Водно-енергиен комплекс Рила и хидрокомплекс Места.
издействани са разпореждания на Министерския съвет за тяхното изпълнение номер 43 от 1985 година за ВК Рила и ХК Места, въпреки липсата на екологична експертиза, нямат право да се разпореждат с земята и парите на народа, без да са се допитали до него. Настояваме проектите ВК Рила и ХК Места да се обсъдят публично и тяхната съдба да се реши на референдум. Това е текста, който е подписан от повече от 11 000 български граждани. Приложение. Момент, сега ще прочета. Приложение към петицията до Народното събрание, внесена на 3 ноември 1989 година, която ще се внесе сега. Уважаеми народни представители, от няколко месеца Сдружение Екогласност събира подписи под петиция до Народното събрание на Народна република България във връзка с проектите ВК Рила и ХК Места. До този момент са събрани 11 545 подписа, от които 10514 са на пълнолетни граждани от НРБ, а останалите са на ученици и чуждестранни граждани. Секретар на Сдружение Екогласност Александър Каракачанов. Всички, да не изчакате до когато ние внесем петицията в Народното събрание, след което ще се върнем и ще ви кажем резултата. Искаме чиста природа! Искаме чиста природа! Искаме чиста природа! Искаме чиста природа!
другарки и другари. Откривам заседанието на Централния комитет на Българската комунистическа партия. На пленума, освен членовете и кандидат-членовете на Централния комитет на партията, са поканени да вземат участие председателя и заместник-председателите на Централната контролно-ревизионна комисия на партията. Секретарят на БЗНС и секретарите на постоянното присъствие на БЗНС. Първият секретар на Централния комитет на Комсомола, завеждащи отдели на Централния комитет, министри, председателите на комитети при Министерския съвет и председатели на изпълнителни комитети на областни народни съвети, които не са членове на Централния комитет. Политбюро на Централния комитет предлага за дневен ред на пленума следните точки. Първо, за хода на проустройството на сегашния етап, за подготовката на 14-ти партиен конгрес. Докладчик другаря Тодор Живков. Второ, организационни въпроси. Докладът беше публикуван в средствата за масова информация и ви е представен. Има ли съображение по дневния ред? Няма. Който е съгласен с предложения ред, моля да гласува. Членовете на ЦК гласуват. Против? Въздържали се? Няма. Дневния ред се приема единодушно. Давам думата за встъпително слово на другаря Живков. Другарки и другари, декемврийския пленум на Централния комитет, проведен миналата година, ни задължи нас, Политбюро, към края на тази година да внесем отчет пред Централния комитет за извършеното в изпълнение решенията на декемврийския пленум. Това от една страна. От друга страна, назре въпроса за следващия конгрес на нашата партия, 14-тия конгрес на партията. Така че тия две събития ние ги съчетаваме сега и на този пленум и равносметка трябва да направим, и ония проблеми, които трябва да решаваме, и подготовка на конгреса на партията. Аз няма да се спирам подробно. Ще засегна главното, което е ново в доклада на Политбюро. Но преди това искам да направя една съществена бележка. Очевидно, трябва ясно да разберем, че не може на пленум на Централния комитет, аз бих казал и на заседание на Политбюро, в това число и секретарията на Централния комитет на партията, вече да работим по-старому. Какво ще стоеше това стар метод? Той се състоеше в това, че ние предрешавахме едва всичко, каквото трябва да правят и държавните органи, и други ведомства, организации от всички сфери, от икономиката, селското стопанство, духовната сфера и така нататък, и така нататък. Очевидно партията, като авангард на народа, тя е партия, политическа сила и опора, движеща организаторска и политическа сила в нашата страна. И тя не е необходимо, особено на своите пленуми, да предрешава всички въпроси. Ако вземем
Въпросите, които сега са поставени на обсъждане на пленума на Централния комитет на партията, ми там има въпроси, които трябва те първа да се обсъждат от съответни компетентни органи, да се разработат нормативни документи, да се разработат укази или закони и така нататък и така нататък. Очевидно и в бъдеще Централният комитет на партията не може се нагърби с такава една задача. И няма да бъде свойствено в неговата работа това. Следователно, въпросите трябва да се поставят в политически аспект, да се подигат идеи, предначертания и да се предостави пълната възможност на съответните компетентни органи да разработват и закони, и укази, нормативни системи, програми за провеждане и така нататък и така нататък. Ето, това беше ръководното начало за изготвянето на този доклад. Но кое е главното? Кое е основното? Ние правилно намерихме необходимата организационна форма за преустройство, революционно преустройство на нашата икономика и на селското стопанство, и на промишлеността, а и в духовната сфера, разбира се, като се адаптира духовната сфера, а и в селското стопанство, тъй като там има специфични условия. Но като форма за революционно преустройство на развитието на икономиката, тя беше потвърдена след декемврийския пленум. Фирмените организации се възприеха. Възприеха се не само от кадрите, тия другари, които работят начало там в тия организации. Заангажира се работната класа, заангажираха се трудящи се. Но това беше етапа на създаването, на зарегистрирането на тия организации, което беше много важен етап. Без него не можеше да се мине. Няма една година, откакто започна създаването на фирмената организация. Това е известно. Но, що се касае до формата, тя се възприе. Но съдържанието, то не е пълно. То е частично. То е експериментално. И ето сега ние трябва да помислим как да завършиме и като форма, и особено като съдържание фирмената организация. Когато говорим за формата, трябва да имаме предвид, че съдържанието в края на краищата ще окаже влияние и на формата. Както сега формата оказва влияние и върху съдържанието. Но в какво се стои проблема? Проблема се стои преди всичко в това, че трябва да намериме ония форми и онова съдържание във фирмите, което ще ги изведе на оная степен, за да оправдаят на замислите, заложени в Юлската концепция и на 12-я конгрес, и на 12-я пленум на декемврийския пленум на партията. Има три проблема, три опорни точки, три аспекта, които трябва много добре да се осъзнаят, без което ние не можем да раздвижиме така, както е замисъла на фирмената организация. Кои са те? Първо, това са данъците. Второ, това е акционерната форма.
И трето, това е конвертируемата валута. Ето тия три проблема, ако те правилно не се разяснат и не се внедряват, то фирмените организации ще забуксуват. И те почват вече да буксуват. И да изпитват огромни трудности в своята работа. Някой ще кажат, че тия форми, като данъци, акционерната форма и конвертируемата валута, това са известни капиталистически форми. Да, да, другари. Това е верно. И аз не бих можал да споря с никого, че това не е верно. Те са точно взети от капиталистите, така както са при капиталистите. Разбира се, адаптирани за нашите условия. Можем ли да не ги вземем? Не можем в никакъв случай. В Съветския съюз дълго време се подработваха варианти за развитието на съветската икономика. И се под ръководство на академик Абалкин. Той е, как някои вероятно другари знаят, той е заместник-председател на Министерския съвет на Съветския съюз по въпросите на преустройството. В тия три варианта, които са подработени сега, се спират на един от тях. Какво представляват тия варианти? Единият вариант, условно го наричат, консервативен вариант. Втория вариант го наричат либерален. А третия вариант го наричат умерено либерален. Какво се стои първия вариант? Това от една страна. От друга страна, ние трябва да движим капитали. Трябва да движим капитали вътре, по хоризонтала. Трябва да движим капитали по вертикала. Трябва да движим капитали в световен мащаб. Никъде не работят по нашата система, в нашата социалистически страни. Такова нещо никъде. Всички работят на тая форма, по тая система. Можем ли ние да се изолираме от света? Не можем. Важното е тук, че акционерите са действително акционери, трудящи се хора, които и творците, които участват в създаването на материални и духовни блага. Ще има ли борса? Очевидно трябва да има борса. Разбира се, всичко това трябва ще се регулира и адаптира при нашите социалистически условия. И в това няма нищо страшно. Стига да се намери мерката, да се намери подхода, да се реши този проблем. И третия проблем. Това е конвертируемата валута. Ето което ми съобщиха сега, че няколко страни наши членки на СЕФ предлагат още от идущата година в нашата търговия да се мине на конвертируема валута. Очевидно нашата насоченост да заработим в това направление се оправдава. Даже от това, което е разисквано сега в Прага, на секретарите по икономическите въпроси в Прага. Какъв е проблема? Някой може би ще си представя, че ние от 1 януари, примерно, минаваме на конвертируем лев, на долара. Нещо подобно, другари. Това ще бъде заблуждение. И ще бъде неправилен ход, ако ние така си представим работа. Конвертируваме вътрешен лев, към който ние трябва да преминем, за да трупаме опит и да се разгръщаме, не е нито долар, нито рублът. Това е наш вътрешен лев, който ние трябва вече да се преустройваме. Трябва вече, нас ни трябва огледало, на всяка цена огледало, за да се видим. Без огледало ние повече не можем да се развиваме и да съществуваме. Това трябва да бъде ясно. Огледало, просто огледало. Огледало. На всеки човек му е необходимо огледало. Така и на
нашата икономика. Е необходимо да види той къде, къде се намира той. Къде се намира? Защото ние работиме не за себе си. Ние работим за, и за износ. А и на вътрешния пазар ние трябва да имаме огледало, с което да сравняваме как, какво положение са отделните предприятия, отделните... Или как оценяват другите нашето производство, за което ние сме го произвели. Как те го оценяват? Това е главното. Това е кувертюра. Това не е да вземем непременно да се... Или как оценяват другите нашето производство, за което ние сме го произвели. Как те го оценяват? Това е главното. Това е кувертюра. Това не е да вземем непременно да се... рублата или непременно долара или друга некоя валута. А как нас ни оценяват на международния пазар? И на социалистическия, и на капиталистическия пазар. Това е основното и главното. Няма друг изход. Огледало е необходимо. И то за всяка фирма. Тя трябва да почне да прави баланси свои и на конвертируем лев, и на действащия лев. Разбира се, ние трябва, тук трябва да се провежда внимателно, за да не се подбие вътрешния лев, който ще бъде главната парична система. Но стъпка напред, ние ако не направиме, ние ще увиснеме и ще се окажеме в неподготвени даже за социалистическите страни. Просто ще бъдем неподготвени. Защото такива страни като Унгария, като Полша са решително за конвертируема валута. Съветския съюз също е за конвертируема валута. Сега ние трябва да чакаме. Кого ще чакаме? И до кога ще чакаме? Ето тия три проблеми. Пак ги повтарям. Данъка. И тук участват вече държавата. Държавата е която регулира чрез данъка, регулира и пазара в известна степен. Що се казва? Регулира и пазара в известна степен. Що се касае до данъка? Регулира и пазара в известна степен. Що се касае до данъка? Регулира. Но основно, основната тенденция е свързване с пазара. На всяка цена свързване на икономиката и на всичко това, и материалните, и духовни ценности, свързани с пазара. Вече не може да се избегне пазара, нито в една сфера. И на всичко това, и материалните, и духовни ценности, свързани с пазара. Вече не може да се избегне пазара, нито в една сфера. Нито една наша сфера. Пазара не може да се избегне. И вътрешния, и международен пазар. Целият въпрос е как това да престъпим и как да го реализираме. И когато сега говорим, че трябва да отиваме на нов етап, който ще бъде по-сложен и по-труден в развитието на фирмите и в цялата наша сфера, ето преди всичко за тия три основни фундаментални проблеми се касае. Аз не се спирам в подробности, но не е необходимо Централния комитет вече да види кое ще се утвърждава с нормативен акт, кое ще се утвърждава с закон и така нататък и така нататък. Това е работа на съответните компетентни органи. А като идея, като становище, като политическо решение, това е преди всичко Централния комитет е задължен за това. Той носи и отговорност. Това е единият проблем. Втория проблем за сегашното състояние на икономиката и какви изводи трябва да се направят. Другари, аз сметам, че не е необходимо тук да разказвам колко сложна е международната обстановка. Изключително е сложна. Изключително е сложна. За съжаление, в някои страни, наши социалисти страни, вие знаете, аз имам преди всичко Унгария и Полша, се развиват, за съжаление, по нашия сценарий.
този сценарий, който ние, Политбюро и в Централния комитет, виждаме, сме видели още от самото зародиш нещата. Но това е едната страна на въпроса. Втората страна на въпроса е вече, ние се развивахме близо две десетилетия при сложна обстановка, при особена обстановка. Ние поведохме линия за сближаване с Съветския съюз, сближаване икономическо, политическо и така нататък, идеологическо по всички сфери. Тая линия беше правилна. След това ние утвърдихме, че трябва да развиваме широко нашите отношения с СЕВ. Следователно, СЕВ се оказа нашия основен партньор търговски. Основен партньор търговски. СЕВ. И преди всичко Съветския съюз. Втор наш партньор, това беха страните от ОПК. Страните с долари. Нефтодолари. И 95 на 100-те, близо две десетилетия, ние се развиваме при тая, бих казал, благоприятна ситуация за България. От една страна ние имаме пазар за това, което произвеждаме, за Съветския съюз и другите социалисти страни. От друга страна ние черпеме петродолари от редица страни, които произвеждат петрол. Или 95 на 100-те нашата търговия беше с социалисти страни и преди всичко с Съветския съюз и с някои страни, които притежаваха петрол. Петрола беше високи цени, това беше благоприятно. И ние решихме тогава, правилно ли беше нашата идея? Правилно. Да използваме това, за да индустриализираме страната. На тази основа ние развиваме електроника. На тази основа ние... Правилно ли беше нашата идея? Правилно. Да използваме това, за да индустриализираме страната. На тази основа ние развиваме електроника. На тая основа ние развиваме селското стопанство. На тая основа развиваме лека промишленост. На тая основа започнаме да строиме вече и да разгръщаме силите си за тежката промишленост. Това беше ситуация. 95 на 100 от нашия износ се реализираше в СЕВ и пак повтаря на първо място Съветския съюз и в и тия ОПК. Останалото беше частично, 5 на 100. Но този етап вече мина. Той се сгромолясва с всички последици. Значи тая схема на развитие у нас вече от две години почва да се руши. Руши се. И никой не може да я предотврати. И поставя се въпроса. Кой е виновен? Можем ли ние да обвиняваме Съветския съюз, защото плана тая година, който ще се предложи на следващото заседание на Централния комитет на партията за основите му, 30 на 100-те са... Ние ще работим с по-малко ресурси, с по-малко износ на машини и така нататък. Това е и положението за следващата година. Но, има ли някой виновен? Ние не можем да виниме Съветския съюз, защото Съветския съюз беше един придатък, суровинен, към всички наши социалисти страни. Това число ние получаваме суровини от Съветския съюз. Той беше нашия главен партньор в доставка на суровини и даже и енергоресурси. Но по-нататък, той беше наш пазар, но сега условията се изменят. И за съжаление, ние до този пленум
сме направили няколко сантиметра само крачки, за да осъзнаем и да излезем от тая обстановка. Ясно е, че не може на тая основа да се развива търговия. Нито със Съветския съюз, нито с която да е друга социалистическа страна, особено по тия събития сега в ГФР, Германска демократична република. Ние не знаем какво ще стане. Ние сме сметали, че Германска демократична република е една стабилна държава с ресурси, с икономика, с жизнено равнище. Оказва, че това не е така. Не е така. А то е втор наш партньор. Следователно, Германска демократична република е една стабилна държава с ресурси, с икономика, с жизнено равнище. Оказва, че това не е така. Не е така. А то е втор наш партньор. Следователно, ние даже до това пленум изоставаме. Нищо съществено голямо не сме направили, за да се преустроим. Очевидно, преустройството трябва да върви, че по линията не на традиционната търговия сложила се, а да се отиде пряко, да се създават нови форми. Так, акционерни дружества, компании и така нататък и така нататък. Трябва да се свържат фирмите и да се свържат, а не да върви това по линията традиционна на договаряне, подписане на договор и след това се изпълнява и така нататък и така нататък. Освен това, ние трябва вече да излезем на международния пазар. А на международния пазар ние знаем какво е положението. Ще трябва да бъдем конкурентно способни. Ето какъв проблем възниква. Това е единия проблем. Втория проблем. Той се отнася до стоките за широко потребление. Всичко това, ако вземем проблема за стоките за широко потребление, проблемът трябва да се разгледа преди всичко в два аспекта, а ви казал в три аспекта. Първият аспект е Другарки и другари, пленумът продължава своята работа. Преминаваме към точка втора от дневния ред. Другарки и другари, пленумът продължава своята работа. Преминаваме към точка втора от дневния ред. Другарки и другари, предстои ни да обсъдим въпрос, който има изключително голямо значение и за партията, и за страната. Още преди година другарът Тодор Живков в писмо до Политбюро помоли да се обсъди и внесе на пленум на Централния комитет предложение да бъде освободен като генерален секретар на Централния комитет, член на Политбюро и председател на Държавния съвет. Той аргументира молбата си с принципните постановки, развитие в Юлската концепция и на Националната партийна конференция и по-конкретно се позова на мандатния принцип, макар и той още да не е станал уставно и конституционно положение. Той аргументира молбата си с принципните постановки, развитие в Юлската концепция и на Националната партийна конференция и по-конкретно се позова на мандатния принцип, макар и той още да не е станал уставно и конституционно положение. Политбюро сметна тогава,
че внесената от другаря Тодор Живков молба не е актуална и го помоли да продължи да изпълнява своите партийни и държавни задължения. Напоследък другаря Живков отново настойчиво постави въпроса за освобождаването му от партийните и държавни постове, които заема. Към аргументите, изложени в писмото от миналата година, той изтъкна и обстоятелството, че повече от 30 години е начело на партията и държавата, че наближава 80 години и чувства, че силите го напускат. Работата на генералния секретар е винаги много напрегната, още повече в такъв решаващ за страната исторически период. Политбюро с участието на кандидат-членовите, председателя на Централната контролно-ревизионна комисия и секретарите на ЦК обсъди всестранно всички аспекти на този проблем и единодушно реши да предложи на Централния комитет да приеме молбата на другаря Тодор Живков за освобождаването му като генерален секретар на Централния комитет на партията и член на Политбюро, както и да предложи на Народното събрание да го освободи като председател на Държавния съвет на Народна република България. При обсъждането в Политбюро специално бе отбелязано, че революционните преобразования, които извършват, обновителните процеси, които протичат, са съпроводени с сериозни трудности и проблеми. От 6-то Народно събрание и до сега е народен представител. Другарят Петър Младенов премина през школата на Комсомола, израсна и се утвърди като уважаван представител на младото поколение, ръководни партийни и държавни дейци. Високо образован, той натрупа многостранен опит, ползва се с известност и авторитет не само у нас, но и зад граница. Другарят Младенов съчетава единството и приемствеността между поколенията в нашата партия. Той умее да работи с хората, да се вслушва в други мнения, чуше на авторитарния стил на работа. Същевременно е решителен човек, може да устоява позиция и да провежда линия. Той притежава по единодушната оценка на Политбюро всички качества, за да поеме високите отговорности, които изисква длъжността генерален секретар на Българската комунистическа партия. Поради всичко това Политбюро предлага за обсъждане следния проект за решение на пленума. Първо, удовлетворява молбата на другаря Тодор Живков да бъде освободен като генерален секретар и член на Политбюро на ЦК на БКП и му изказва дълбока благодарност за дългогодишната всеотдайна дейност и служба на партията и народа. Предлага на Народното събрание да удовлетвори неговата молба за освобождаването му като председател на Държавния съвет на Народна република България. Второ, избира за генерален секретар на Централния комитет на БКП другаря Петър Младенов. Другари, това е предложението на Политбюро и съображенията, които има Политбюро. Моля другарите, които желаят да вземат думата, да направят това. Предварително се изявили желание. Другаря Ганчо Ганев, член на Централния комитет на партията. Да, да. Другари, вземам думата, за да подкрепя предложенията, които от името на Политбюро и по молба на другаря Тодор Живков направи тук другаря Георгия Танасов. Намирам тези предложения за разумни, целесъобразни и навременни.
Всички ние знаем ролята на другаря Живко в развитието на нашата страна и в строителството на социализма у нас. Затова бе подробно говори другаря Георги Атанасов в своето изложение. Но какво да се прави? Годините вървят, идва момент, когато всеки човек, бидейки честен пред себе си, си поставя въпросът за своите физически възможности, отговарят ли те на изискванията, които на поста, който той заема? Естествено, идва и момента, в който той се оттегля от високия партиен пост. Ние сме дълбоко убедени, че ръководителя Тодор Живков може да се оттегли, да се пенсионира, но комуниста Тодор Живков ще се бори за делото на партията заедно с нас. Мисля, че трябва да изкажем признателни думи, думи на другарска благодарност към другаря Тодор Живков. И има за какво да ги изкажеме. Другаря Иван Масларов, член на Централния комитет на партията. Другарки и другари, аз сметам, че другаря Живков правилно постъпва, като отправя тая молба до Централния комитет да бъде освободен като генерален секретар и председател на Държавния съвет. Приемам неговите аргументации, те са основателни и са правилни. Що се касае обаче до издигането на другаря Петър Младенов с генерален секретар, аз имам малко по-друго мнение и позволявам си пред сега да го споделя. Другарки и другари, с тревога и болка трябва да признаем като пленум, че у нас не стоят добре работите. Нас ни критикуват много редови партийни членове, много безпартийни. Казват какво правите, какво виждате, не виждате ли? Трябва да се признае, че авторитета на нас като Централен комитет и партия и доверието към нас от страна на народа, населението, е значително подронен, спаднал. Другаря Христо Русков. Другарки и другари, аз не съм писал нищо предварително и не е нужно да се пише. Най-напред съм съгласен и напълно поддържам предложението на политбюро на ЦК на партията за освобождаването на другаря Тодор Живков от поста генерален секретар, член на Политбюро и председател на Държавния съвет. Считам, че това предложение е много сериозно обмислено. Не е нужно аз да правя анализ на съображенията, които са довели член на Политбюро и председател на Държавния съвет. Считам, че това предложение е много сериозно обмислено. Не е нужно аз да правя анализ на съображенията, които са довели Политбюро до това решение, но напълно го поддържам и смятам, че е правилно. Дошло е време, както казват. Време биологично, а може би време и политическо. Много важно е един ръководител да прецени кога трябва да си ходи. И аз смятам, че тук и ходът на другаря Тодор Живков е много добре пресметнат. И заради той, още веднъж повтарям, считам решението на Политбюро за правилно.
и мисля, че той ще бъде достоен наследник на тая поредица от наши ръководни партийни дейци. Благоев, Димитров, Живков и другара сега Петър Младенов. Благодаря за внимание. Момент, другари. Янчо Георгиев поред. Янчо Георгиев, след това Борис Цветков. Поред. Янчо Георгиев, след това Борис Цветков. Другари, не зная как останалите членове на Централния комитет, но мен днешното предложение по точка 2 от дневния ред на пленума ме заварва неподготвен. Искам да кажа, че в партията, в народа, доколкото аз имам възможност да съдя, поради работата, която изпълнявам в Централния комитет, зрееше усещането за целесообразността от промяна. И въпреки това, това, което днес ние слушаме, изненадва, убеден съм, доста от тук присъстващите. Поради това, може би ние няма да кажем най-точните думи при обсъждането на този въпрос от дневния ред. Аз моля това да се има предвид, тъй като аз лично не съм писал текст и не съм знаел, че се обсъжда този въпрос. Кое е главното обаче? За мен главното е, че Политбюро предлага правилно решение и по точка 1, и по точка 2 от обсъждания въпрос. Другарки и другари, аз също, както всички вас, чух за пръв път предложението, което Политбюро прави. Присъединявам се към всички досега изказали се другари и изразявам заедно с тях чувствата на благодарност и признателност към всичко това, което при целия свой жизнен път другаря Тодор Живков даде за нашата партия и за нашия народ. Ще надежди. Да изброявам и това, което всички знаят. В понеделник решение за възстановяване в партията на 11 български интелектуалци. Във вторник среща на Петър Младенов с представители на българската интелигенция, на която за първ път в сградата на Централния комитет са казани толкова смели и остро критични истини. Нов пленум на Централния комитет, който решава кадрови въпроси, но по същество решава въпросите за стила и метода на ръководство. Следва сесия на Народното събрание, в която за пръв път, директно от екраните на телевизията, виждаме сблъсъци също за пръв път на мнения. Веднага след това митинг на площад Народно събрание. Днес сутринта митинг пред Александър Невски на независимите сдружения и клубове. Сега ще ви покажем документални репортажи от събитията, а също така резултатите от едно експресно социологическо проучване, направено на двата митинга.
каза. Може ли няколко думи да ви попитам? Може, ето тук другарите, които сме избрали. Подред, подред. А какво е за вас този ден? За мен е... Нема да пресиля, ако кажа нещо като 9 септември 1944 година за съдия и по посрещането, което тук ни устрои гражданството. Така ни пригръщаха, така ни бързаха да ни стиснат ръцете, както беше на 9 септември. Вие сте тук сред народа, значи днес изпитвате. Аз казах малко, преди малко, че голяма радост. И бъдещи комунистически строй. Винаги, когато съм се срещал с моите избиратели, те са ме посрещали с много голяма радост. И аз съм бил изключително щастлив при среща с моите избиратели. Тук това не са избиратели, това са софиянци, аз горе-долу. Корена ми не е софиянски, но съм свързан с София и се радвам, че хората са излезли с усмивки. Но то е, казват, слънчев ден. Но малко хладновато. Но това е метеорологически. А иначе хората просто с изключителна топлота посрещат всички нас и народните представители. И ги посрещат за това, защото днеска се извърши велико дяло. Ами за мен това е истински празник. Това е ден, в който тържествува истината, правдата, в който всеки може да говори свободно, открито. И съм радостна, че дочакахме този ден, в който тържествува истината. За мен е много радостен ден. Много радостен ден. За мен е най-радостният ден на 9 септември, когато бях на 11 години и превземаха властта в град Кнежа. И това е втория най-радостен момент в моя живот за сега. Мир и демокрация и свобода. Другари, какво да кажем? Аз съм по-млад. Не съм видял свободата, която дойде. Но толкова се радостен, че си никога ми се родил, не съм бил толкова радостен, какво съм днешния ден радостен. Това го казвам от името на целия български народ, който обича този красив и хубав ден. То се вижда как е площада пълен. Така се пълни и душите ни с радост на всичките хора, където са тука. Въобще на целия български народ. Да бъдат наказани тези, дето опетниха славната българска комунистическа партия. Искам сурово наказание. Интервю, интервю. За панорама, за панорама. Какво искате да кажете с този надпис? Преди всичко искам да ви кажа, че гледах цялото предаване по телевизията, прякото предаване от Народното събрание. И първото ми впечатление е това, че хората, които всъщност трябва да решават тези работи, не са подходящи, поне от тяхното бълшинство. Освен това, те са избрани тогава, когато те не се избираха, се назначаваха. Смятам, че първата крачка към промяна и на Конституцията, за която се говори, тъй като тя ще се гласува от народните представители, преди всичко трябва да се променят тези, които ще гласуват за Конституцията, за да е тя такава, каквато трябва да е. Дано тези, които сега поемат тази власт, не правят тези грешки, като тези, които направиха. Другара Карелов, панорама, искам да бъде от 18 часа до 21 часа. Само тая събота? Да, за тая събота. И ми трябва да ви кажа, че приятно се охранява такъв митинг. Хората са много разбрани, съобразяват се с нашите изисквания, а и ние с тяхните. Когато ни казаха, защо е това въже тук, искаме да вървим след народните представители, тръгнаха след тях и, както виждате, са съвсем близо до трибуната. Нещо ново, нещо много хубаво и много полезно, бих казал. А вие като граждани как се отнасяте към промените, които стават? Ми като всички граждани. Радвам се на тях, вярвам в тях и смятам, че се отваря нова страница в нашата България.
като... Аз искам да кажа, този ден го чакам с голямо нетърпение. Това искам да кажа, друго не. За мен и за цялото семейство. С голямо нетърпение го чаках. И съм много развълнувана. А за нас днеска е истински празник. Ликувам на тази тържественост, на това доверие, на радостта на хората. Няма по-хубав и светъл празник за мен. Имате ли вяра, че нещата ще тръгнат по-добре? Абсолютно. Пълна вяра и надежда. Ще тръгнат. Ще тръгнат. Вече тръгнаха. Вече тръгнаха. Научната интелигенция заедно с заедните в материалното производство, с работниците, служителите, има сили. Как посрещате този ден тези промени, които стават у нас? С най-голямо удоволствие и удовлетворение. Но се надяваме, че действително новото правителство ще направи това, което очаква народа. С удоволствие посрещаме промените. Но искаме на всяка цена да се потърси отговорност на тези, които докараха нашата страна до това дереже. Това ми е най-щастливия ден днес, да знаете. Народа се радва с новото, което идва. Другарю Гарелов, най-добре ще бъде сегашното ръководство, ако направи така, че производителните сили, работниците да бъдат достатъчно добре поставени, а не да бъде поставена добре само милицията и един милиционер, който току-що е завърши милиционерско училище, да получава две инженерски или докторски заплати. Това е безобразие. Това на нищо не прилича. И дано това нещо бъде решено в близкото бъдеще. Другарю Гарелов. Само да видим това лозунг. Ето този лозунг. Този лозунг е да се вземат парите на незаконно забогателите хора в нашата страна. А те са много и би трябвало дори да им се потърси сметка откъде ги имат и вилите, и всичко, и да се дадат под съд тези хора. И парите да се оплодотвори за нищо. Искам и вас да ви попитам. Вие държите лозунг, на който пише искам истината за икономиката. Бихте ли казали смисъла на този лозунг? Смисълът, според мен, е, че бихме искали да знаем какво ни чака за напред. Просто ние сме млади и днешния ден с много противоречиви чувства ни използва. Не знаем, днеска рухват вярата в старото. Вяра в идеали, които са казвали, че това са идеалите. Просто не знаем. Не знам дали ще изчакаме, дали веднага ще влезем. Но искаме да знаем икономиката как е, защото икономиката определя всичко. Тя е основата, останалото е надстройка. Това е. Аз се надяваме, че през декември трябва да има пленум, на който трябва да се изнесе цялата истина за икономиката. Поне е така обещало новото ръководство. И какво трябва да се направи за напред? Да не се обръщаме само назад, а да погледнем и напред. Какво трябва да се направи? Изкажете ли нещо? Ми да кажа, през месец февруари 1986 година, непосредствено преди конгреса, 13-я конгрес на партията, аз изпратих писмо до работническо дело. В това писмо писах, че не бива в централния печат на... Край! Не бива от 120 до 140 пъти да се пише нашия пръв партиен и държавен ръководител. Че от психологическа гледна точка резултатите са отрицателни. Че така постъпва, така се случва, че когато всички има някаква вина, той винаги си умива ръцете като селски хитрец и след това другите са виновни, а той не е виновен. Заради това мое писмо аз бях изключен от партията, без да ми се вземе партийния билет. Ето го. И три години вече съм извън партията и ето и документа, в който ми се съобщава от партийната организация, че е снето решението на окръжния комитет. Без да присъствам на събранието, без да ми се съобщи, без да ми се вземе партийния билет,
Това е документа, с който ми казват, че съм изключен от партия. 3 години аз разсипах и себе си психически. За какво? Че казах преди 3 години истината, която беше потвърдена, след като Тодор Живков се върна от Китай и разговаря с Михаил Горбачов, от другия ден всички вестници вече не пишеха нашия пръв партиен ръководител. А така както аз писах генералния секретар и председател на Държавния съвет. Но ето ги последици. Днеска направих възражение да бъде върнат отново в партията заради това, че с мен се постъпи по най-бруталния начин, възможен начин. Да се надяваме, че справедливостта ще възтържествува. Убеден съм. Така както до сега вече бяха реабилитирани. Убеден съм в това. Според мен, на даден етап е много важно да се спечели младеща. Сега в тези дни вкуса е просто демокрацията. Нямаше реална. Вкуса ми, какво е това нещо, демокрация? Ви задавате на хората въпрос и аз искам към вас. Добре. Това, което хората казаха пред вас, да, ще го дадете ли точно така, както хората се изразиха? Утре вечер, да. Ще се намерят ли някой да иска да режете нещо? Да се надявам, че сега няма да има. Вие поне сега е момента, сега сте ви направили впечатление на честен човек. Предайте всичко честно. Ние подкрепяме новото партийно държавно ръководство. Има думата световно известната българска певица, другарката Гена Димитрова. Така, бихте ли прочели лозунги? Мили приятели! Нашите лозунги издигнати на митинга на 17 ноември 89 година. По-смело, другари Омладенов! По-смело! Ние сме с теб! Въпреки вчерашното проветряване, Централният комитет продължава да вони на живковизъм. Предайте резиденциите за детски оздравителни домове. Конфискувайте всички вили, строени по специални тарифи и ги раздайте на бездомните. Господа, доплатете си тойотите и маздите, които купихте на безценица. Долу привилегиите, които нямат нищо общо с труда. Публикувайте заплатите и доходите на най-висшия ешелон. Публикувайте кредитите, които дължим на запад и на изток. Публикувайте имената на милионерите и на червените богаташи. Конфискувайте ограбеното и внесеното в чужите банки. Любов, която трябва, която гори сега сърцата им, трябва да отворят, за да стане всичко реалност. Само когато сме пълни с любов и с доверие към нещата, които правим и ги правим с любов, само тогава можем да създадем един човешки, един хуманен строй. Ние вече сме свикнали всеки пленум, всяка сесия да казваме, че са исторически. Точно така. И даже се обявява първа традиционна изложба и така нататък. Просто много сме разточителни на думи и за делата, като че ли не остава място.
Аз съм оптимист, но не толкова колкото някои, които смятат, че много важно нещо се е свършило. Това е само отключване на вратата. Вратата още не е отворена. Това е само даване на мигач. Завоя не е направен. И аз смятам, че хората, които присъстват и хората, които слушат, ще съдат сметка, че преустройството няма да дойде отгоре, няма да дойде отдолу, той ще дойде отвътре, от нас. Тази сесия е продължение на едно наистина историческо събитие, което започна преди една седмица, на 10 ноември. Тогава мисля, че се роди радостта, дълго очакваната радост и облегчение от промяната и надеждата. Надеждата в бъдещето, в справедливостта. Радостта винаги е временно чувство. Тази радост тя се прояви тук и на Народното събрание при гласуването на избора за нов председател на Държавния съвет. Но много е важно надеждата да бъде осигурена, защото, както казах, радостта е краткотрайно чувство, а надеждата трябва да се подкрепи с дела. Аз мисля, че събитията, които изживяваме в страната сега, в политическия живот, са преломни. Преломна и тази сесия на Народното събрание. Но не смятам, че на тази сесия ще мине всичко така, както трябва, в духа на дълбокото простройство, което е необходимо и на страната ни, и на обществото ни. И това е естествено, разбира се. Но нашето Народно събрание е изправено пред един кардинален за себе си въпрос. Да стане истинска национална съвест, да стане истинско Народно събрание, каквото то не е било досега. И това е главният въпрос. Но аз мисля, че той трябва да бъде разискван на следващите сесии. Мисля, че ние сме изправени сега пред два големи проблема. Това е да оздравим икономиката на страната и социалното положение на страната. Положението на бедните слоеве в България. И второ, да създадем правова държава. Да създадем държава, в която няма да се опираме на добрите ръководители, а на добрите закони. Но, дай да не говорим повече, мисля, че нашият парламент, който до сега дълго е мълчал от страх, по-добре ще бъде да помълчи от срам. Господин Тодоров, сесията току-що завърши. Какво е според вас нейното значение за нашето бъдеще развитие? Аз мисля, че значението на тази първа сесия след решенията на двата ноемврийски пленума има в пълния смисъл на думата историческо значение, тъй като ние сега имаме всички реални условия и възможности да възстановиме пълновластието на Народното събрание, така както това е постановено от Конституцията на Народна република България. Да се напълно ликвидира това обезличаване и обезправяване, до което беше сведено Народното събрание от досегашните фактори в партията и държавата в лицето на бившия генерален секретар и председател на Държавния съвет Тодор Живков, който действаше единолично и единовластно в това отношение. Бихте ли мотивирали необходимостта от поемането на поста председател на Държавния съвет от новия генерален секретар на Централния комитет Вяра Петра Мудрова? Аз мисля, че на сегашния етап това решение е единствено правилното, тъй като в този труден етап от нашето развитие, в който се намира страната и партията в резултат на всички тези натрупани негативни явления в нашето общество, е нужно
в този труден да изведеме страната от кризисното състояние, в което тя се намира. Казвам кризисно, защото това е действителното положение. А как ще се изграждат за в бъдеще вашите отношенията на Народното събрание с Министерския съвет, в който бяха направени значителни структурни промени? Надявам се този път те да бъдат по-трайни, по-стабилни. Аз мисля, че отношенията трябва и ще се изграждат така, както е предвидено в Конституцията. Министерският съвет е изпълнителен орган и той има всичките права и задължения и власт да бъде силен изпълнителен орган. Но не бива да се забравя, че той е подотчетен и подвластен на Народното събрание. Това ненормално положение, в което се намирахме до сега, цели 8 години, председателя на правителство да не благоволи да се отчита пред парламента, повече няма да се търпи. Но това не означава, че ние ще ограничаваме възможностите на Министерския съвет да бъде силен изпълнителен орган. А как... Нашата страна се нуждае от силно правителство. И аз смятам, че промените, които сега извършихме по предложение на председателя на Министерския съвет Георги Атанасов и структурни и персонални, са промени, които създават условия и възможности да имаме един силен Министерски съвет. Как оценявате дискусията и изказванията на народните представители? Моите мнения лично са противоречиви. Трудно е в един такъв момент, когато за първи път народните представители се чувстват разкрепостени и имат възможност да говорят това, което мислят и което чувстват. Не може всеки да си премери точно думите и да намери най-точния и най-верния тон. Но в общи линии аз смятам, че народните представители, които взеха думата днес, те застъпиха правилни позиции. Позиции на подкрепа на преустройството и обновлението в нашата страна. За да може действително преустройството и обновлението да се извърши на дело, а не на думи, както до сега само се приказва. Аз мисля, че отменянето на член 273 е също един много важен политически акт, който... Да, действително ние, щом искаме да премахнем всички пречки за гласността и плурализма, крайно време беше да бъде премахнат този закон, този член в наказателния кодекс, който, както се изрази професор Александър Янков, беше един анахронизъм. Мисля, че това предложение на председателя на Държавния съвет Петър Младенов за премахването на този прословут член в наказателния кодекс и предложен от него законопроект за амнистия му прави чест, че това е един от първите му актове като председател на Държавния съвет. Благодаря. И така е един поличен въпрос, като по-леко ли се работи сега, по-приятно или по-радостно ли? Аз мисля, че е така и аз се опитах да го направя това. Благодаря. Ние искаме първо българското законодателство да се приведе в съответствие с международните споразумения, които е подписала страната ни. Второ, да се осигури на дело незабавна и действителна свобода на словото, печата, сдруженията и събранията. Трето, да се проведат предсрочни свободни избори. В изборите да има възможност да се кандидатира всеки български гражданин без каквито и да е политически ограничения. Четвърто, властта в страната да принадлежи на българския парламент. Народното събрание да бъде постоянен работен орган. Пето, да има пълна свобода на стопанската инициатива. Индивидуална, групова или обществена.
да се изгради пазарно стопанство и трудово придобитата собственост да е неприкосновена. Не желаем мъст, отмъщението до добро не води. Ние искаме, другарю Младенов, да живеем в прилична държава. Ако вие работите за нашите искания, вие ще имате привилегията да се ползвате от нашата подкрепа и доверие. Моля ви тук да освободите. Дойде денят да викнем открито. Искаме чиста и свята република. Искаме свобода и демокрация. Вие всичко го знаете, всичко го знаете. Затова дано 10 ноември е повторното освобождение на България. Но дано не остане само един романтичен почин, само едно героично намерение. Много сме лъгани като народ. Душа ни не остана за напразни надежди. Аз искам да подкрепим усилията на другаря Петър Младенов, за да сплоти всички народни сили, за да спасим човечеството. Да спасим отечеството. От окървавения пекински площад Тянанмън до площада на прегазената прашка пролет Вацлавски намести, от Великата китайска стена през древните стени на Кремъл и до рухналата стена на срама в Берлин, преминава като мощен ледоразбивач процес, който проправя път през бледенените простори на лъже социализма, помита генерални секретари и непоклатими до вчера айсберги от партокрация, руши и срива всемогъщия всевластен командно-репресивен апарат. И маршрутът му е белязан с трите велики жалона на Горбачов. Преустройство, гласност, демокрация. Сестри и братя, честит да ни е новият български Великден. Някога България бе позната по света с името страна на розите, а монополът на самодържавието я превърна в страна на склерозите. Дори децата у нас страдат от болестите на възрастните, висококръвно, диабет, неврози. Какво показват тези социални заболявания? Това е признак за склерозирало общество. Амнезия, забрава на миналото, на демократичните традиции, с които нашето отечество още от възраждането е откърмено. Нека българският народ не бъде третиран от присвоилата си монопола на истината партийно-държавна номенклатура като инфантилен и неориентиран субект и му се даде възможност свободно да избира. Свободно да избира между държавната, колективна и частна собственост при конституционни гаранции за тяхното равноправие. Да избира свободно къде да работи и къде да живее непривилегирования редови български гражданин. По-ниско листовете! Да избира свободно за кого да гласува в едни свободни, честни и справедливи избори. Листовете!
не в рамките на някакъв социалистически, тоталитарен или друг псевдопурализъм, а в истински плурализъм. Нека българския гражданин получи не фиктивни, а реални конституционни гаранции за свобода на словото, печата, стачките, събранията и сдруженията. Хора, стекли се днес на този огромен площад, преминали по тънкия лед на страха. Днес вие заслужихте най-високото истинско обращение, граждани. Здравейте, граждани! Честит ден първи на българската демокрация! Нека прибавим още. Най-лошото мина. Доживяхме неочаквания, а всъщност отдавна чакан обрат. Днес е седмия ден, откак бе извършена историческа операция. Изрязано бе едно злокачествено образование от снагата на нашето общество. Събрали сме се да благодарим на хирурзите, че всичко мина сполучливо, без драматични последици, както за отделния гражданин, така и за цялата страна. Това е един насърчителен белег за цивилизованост. Ние напомняме на господин Младенов, че Виенските споразумения, които България подписа изцяло, а не като Румъния с 17 забележки, я задължават за една година да приведе вътрешното си законодателство в съответствие с заключителния документ. До изтичане на този срок остават само 2 месеца, а направеното, ако изключим новия паспортен режим и вчерашното елиминиране на член 273, не е много. Що се касае за отношението, което аз трябва също да декларирам, към новия генерален секретар на партията, за мен той не е господин Петър Младенов, за мен той е другарят Петър Младенов. Аз имам доверие в новия генерален секретар на Българската комунистическа партия. Обстоятелството, че тук на този площад има такъв грандиозен митинг, на който се изказват най-различни становища, показва, че той е реформатор. И ние трябва да дадем подкрепа на другаря Петър Младенов, за да довърши по-нататък да върви по линията на преустройството. Искаме демокрация. Искаме граждански права. Много хубаво. Тук на този митинг сме събрали няколко десетки хиляди души. Можем ли ние тук събраните да направим нещо, да принудим партията, макар че ние имаме законното право да я принудим да извърши всички демократични промени, които се искат от новото време? Можем ли така? Всички ние сме въодушевени от най-светла надежда, че скоро ще бъдем свидетели на действителни благотворни промени, засягащи самите основи на обществения живот. След изминалите десетилетия на духовен мрак, след цялото това ужасно време на страх и несигурност, на потъпкване и репресии, ще дойде ден светъл, ден желан, ден на истината. Всички знаем, че промените, които преустройството цели, са невъзможни без неговия естествен двигател, съзнателно освободените социални напрежения отдолу и изразени чрез гласността, която единствена може да стимулира демократичните преобразования. Ние няма да четеме
Всичко е написано в гърбовете ни, в мускулите и в нервите. Изстрадали сме своята истина, за да доживеем деня, в който 50 000 граждани на София и гости от провинцията ни слушат. Много ви моля, ние ви молиме да не се ентусиазирате, да внимавате и никакви викове за кожите по стените. Стига! Ще чакаме търпеливо и активно. Активно запомнете, но търпеливо. Господин Петър Младенов олицетворява в настоящия момент България. Не бива омразата, насилието и тем подобни прилагателни или епитети да прекачваме направо към него. Не го защитаваме, въпреки че сме бити, а да изчакаме. Народа трябва да го подкрепи поне за година. Той ще бърза. Помнете какво ви казваме ние. Ще бърза, защото народа иска. Ние отвръщаме очи от идеологическата хамелеонщина, демонстрирана ни в последни дни от писатели като Георги Джагаров. Изпитваме омерзение към скълъпините по сталински образец, ухуващи кампании, като тази срещу Петър Манолов или тази по повод на тъй нареченото открито писмо на Дамян Дамянов. Студентите винаги са били в авангарда. В цялата история на човечеството, във всички страни, те са най-активната, най-демократичната, най-прогресивната част от обществото. Но не и в България. Тази закономерност, заедно с отлични други, беше нарушена в продължилите 40 години. Надяваме се, че отново ще се върне на нашето място там, където трябва да бъдем. Твоя свобода, твоя народ, твоя митинг, на който трябва да се радва цяла България! Години наред знайни и незнайни ведомства се бореха с природата на нашата страна. Безименни чиновници сами си възлагаха и си възлагат скъпи и вредни проекти. Прибираха си и прибират коновавите и след като сложат печата за служебно ползване на част от нашата хубава родина, потъваха в комфорта на вилите си. Човек е екологично най-пластичното същество на нашата планета. Затворите и лагерите доказаха, че той може да издържи това, което никой животно не може. Аз просто сега съм така развълнуван, че не мога да кажа нито една дума. След близо 40 годишно господство на един тоталитарен режим, представляваш прилежна копия на съветския модел от времената на Сталин, най-после и нашата страна поема пътя на действително демократични промени. Ние сме още съвсем в началото на този процес, но за да не спира и поради голямото ни изоставане в сравнение с Пълша, Унгария, Съветския съюз, а вече и спрямо Германската демократична република, налага се да бъдат взети екстренни мерки, които да ликвидират най-уродливите образования от личния режим на Тодор Живков и да отворят широко пътя за демократични преобразования във всички сфери на социалния живот. Преди малко от Института по социология при БАН ни донесоха резултатите от едно социологическо проучване на общественото мнение, направено на двата митинга. Ще покажем таблицата от камерата. От лявата страна са резултатите от проучването на площад Народно събрание, от дясно на площад Александър Невски. Първи въпрос, имате ли доверие в Петър Младенов? Да, 60,3% срещу 34,4%. Още е рано да се прецени 36,4% срещу 38,8%. Не,
1,2% срещу 0,6%. Не мога да преценя 0,3% срещу 1,2%. Не отговорили 1,5% срещу 0%. Втори въпрос. Как се посрещна новината за избора на новия генерален секретар от вашите приятели и близки? С надежда 63%, 63,3% срещу 59,8%. С въодушевление 25,3% срещу 19,9%. С облегчение 7,4% срещу 8,9%. Без ентусиазъм 3,1% срещу 5,8%. С неодобрение 0,6% срещу 1,9%. С безразличие 0% срещу 1,4%. Не отговорили 0,3% срещу 2,3%. Трети въпрос. Кои са най-важните проблеми пред страната ни? Повишаване благосъстоянието на народа 25% срещу 9,2%. Демократизация 15,7% срещу 20,1%. И двете заедно 58% срещу 68,6%. Друго 0,9%, 1,4%. Не мога да преценя 0% срещу 0,8%. Не отговорили 0,3% срещу 0%. Какво очаквате от новото ръководство? Правова държава 55,7% срещу 71,6%. Енергични стопански реформи 52,6% срещу 52,6%. Пълно съвпадение. Демократизация на политическия живот 50,2% срещу 65,2%. Демонтаж на командно-административната система 48% срещу 53,4%. Открит и честен диалог 44,5% срещу 44,2%. Единение на българската нация 33,7% срещу 37,2%. Човешката личност в центъра на вниманието 19,8%. И за събитието. Първо, най-драматичното мина остава най-трудното. Второ, настъпи най-сетне българският Великден. Трето, дали всичко това е било? Четвърто, погледнал си Илия пак в тия? Пето, камъкът се отцепи от канарата, сега започва каменотрошачката. Шесто, все още ме е страх да критикувам Тодор Живков. Седмо, до тук добре, а сега накъде? Осмо, всеки да си гледа работата, а ние нашата. Тази анкета показва твърде голямо сходство в мнението на участниците и в двата митинга, независимо, че ораторите на тях застъпваха различни, а понякога и противоположни позиции. Това показва, че преобладаващото мнозинство от нашия народ подкрепя настъпилите промени с решенията на двата ноеврийски пленума и със сесията на Народното събрание и дава своето доверие на новия партиен и държавен ръководител. Това означава, че се създават условия за национално единство за решаването на острите проблеми на страната. Важното е това да става с цивилизовани средства, без екстремизъм. Защото всичко може да бъде провалено, ако не ни достига политическа култура и демократичност. Трябва любов, както каза Гена Димитрова, любов и доверие към нещата, които правят у нас. За това настояваме за колективната оставка на ЦК на РКП. На всички завеждащи и съвместни завеждащи отели в ЦК, на всички
се разформирава 6-то управление на държавна сигурност. Сега ще има гласуване. Които са съгласни с прочетената резолюция, моля да гласуват. Има ли против? Въздържали се, резолюцията се приема единодушно. Няколко съобщения ще направи Петър Барон. Айде, че не мога да се смъкна. Yeah!
Комунистическа партия и независимите сдружения. Главните задачи на този диалог трябва да бъдат постигане на споразумение за основните положения на бъдещата истински демократична конституция. Тази конституция не би трябвало да се фиксира ръководната роля на никоя политическа партия. Ние смятаме, че биха могли да бъдат следните действия. Да се предложи на Народното събрание да отмени още на тази сесия член първи от Конституцията. Целите и задачите на Съюза? Главната цел на нашия Съюз е, обединявайки независимите сдружения на базата на една обща демократична платформа, заедно с другите демократични сили, които са извън Съюза, да изведе страната от тоталитарната система на широкия път на демокрацията. Да превърне България от тоталитарна държава в демократична страна, с гражданско общество, с правова държава,
с пазарна икономика и многопартийна система. Тази задача, ако успее да изпълни, очертавам заедно с всички други демократични сили в нашето общество, в това число и тези сили в Българската комунистическа партия, които искрено се стремят към такава демократизация, ние ще считаме, че сме изпълнили главната историческа задача на Съюза на демократичните сили. Що се отнася до средствата, чрез които ние искаме да постигнем тази цел, това е диалога. Ние не изключваме натиска чрез митинги, демонстрации, масови събрания и в определени случаи, разбира се, дори и стачки, макар че стачката е опасно, оръжието не бива така безразборно да се използва. В този диалог, очертавам, ние използваме и средства за натиск, но главното за нас остава диалога. Ние не се стремим към безсмислена конфронтация на всяка цена и при всякакви условия. Защото в този случай нещата биха могли да стигнат само до военна диктатура или в по-лошия случай до гражданска война. Можете ли да направите една характеристика на обществено-политическите сили в България в момента? В момента това, което може да се каже за политическите съотношения на политическите сили или за състоянието им, е, че е паднал доста престижа на Българската комунистическа партия. Силно е паднал престижа на другите обществени, традиционните обществени организации и някои от тях са стигнали дори до състояние на разпадане. И за да избягнат това, те са принудени сега да се обявяват за независими от държавата, да преработят от своите платформи. Голям възход преживяват независимите сдружения, към които напливат на членове расте непрекъснато и то до такава степен, че те не успяват да ги приемат. Това е в 2-3 штрихи общото положение на страната. А каква е вашата прогноза за бъдещето? Аз мисля, че в по-далечен план страната ще отива към демокрация, към многопартийна система. Може би след 1-2, максимум 3 години България ще бъде страна с нормална многопартийна система, с различни форми на собственост, плурализъм, който е гарантиран от многопартийната система, гарантирани граждански и политически свободи. А как трябва да бъде според вас устроено Народното събрание? В Народното събрание трябва да отидат действително избраници на народа, които стартират за там въз основа на едни свободни, демократични избори, които ще дадат възможност най-достойните представители на населението действително да отидат в парламента и да решават съдбините на страната. Благодарим. Прева! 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 Пр
щастливі ли сме? Бабушка, дорога, щасти. Декември, неделя, 13 часа, площад Александър Невски. Инициативният комитет Демократичен съюз, съставен от представители на 19 независими сдружения, между които Независимото дружество за защита правата на човека, Клуб за гласност и демокрация, Обща федерация на труда подкрепа, Еко гласност, Комитет за защита на религиозните права, Независими студентски дружества, БЗНС Никола Петков, Българска работническа социал-демократическа партия Обединени, Движение за гражданска инициатива, Клуб на репресираните, Инициативен комитет Демократическа партия и други, свика митинг за незабавни демократични промени. Минути преди да започне митинга, да потърсим мнението на някой от участниците. Какво искат, какво очакват от днешният митинг? Какво искате, какво очаквате вие от днешния митинг? Справедливост очакваме, по-добър живот за децата, за внуците ни. Всичко хубаво, което трябва да бъде, това искам да кажа. Не се гаси той, що не гасне. Не се гаси, той що не гаси. Браво. Искам да ни върнат имотите, парите и да платят за тия, които бяха в лагери и затвори. Внимавайте, моля ви. Всички, които не са членове на инициативния комитет и не са журналисти, ако обичат да напуснат стъпалата, какво очаквате от днешния митинг? Защото пречат на... Ами промени и само промени. Не говор, не говор, не лаяне, не празно плямпане, ами промени. Аз очаквам именно спонтанния народ да каже своите чувства и това всичко добавя в парламента. Именно всички тези хора, които тук са този сняг, те се солидаризират в едно. Те не искат ексцесии, те искат само правова държава. В тези бурни дни знаят ли хората какви пенсии получи Митко Балев? Ако не знаят, да попитат пенсионния отдел. Това са най-малките неща, които ни вълнуват. Най-малките. Айди. Кажи ми, като си готов. Да. Вие какво очаквате от днешния митинг? За какво сте дошли? Ами дошъл съм, защото вярвам в демокрацията, вярвам в справедливостта. И се надявам, че и нашата страна ще заеме своето достойно място в общия дом на европейските народи и всички с дружни усилия ще преодолеем последиците от кризата, в която сега се намираме. Какво очаквате от днешния митинг? Лично аз съм член на Българската работническа социал-демократическа партия. Очаквам свобода за българския народ. Свобода. Нека други да кажат аз. Що е? Премахне. Да се премахне от Конституцията. Това е. Очакваме в понеделник пленума да вземе още по-кардинални... Многопартийна система. Премахваме член първи, нови избори да се насрочат и защо пълна демокрация искаме. Съюза на демократичните сили и правителството трябва да си подадат ръка, за да успеем да проведат свободни избори.
да се...